Сега да кажем и молитвата. Отче наш, който си на небесата, да се свети Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята. Насъщния ни хляб дай нам днес и прости нам дълговете ни, както и ние прощаваме на длъжниците си. И не въведи нас в изкушение, но ни избави от лукавия. Амин. Айде, тате. Айде, че децата така са гладни, че вече не знам как да ги удържам на масата. Айде пък късметчетата сега да видим как ще се падне. Айде да разчупиме питката, да видим на кой какъв късмет ще се падне. Заповядай, бабо, разчупия. Дай да видим на дечицата какво ще се падне. Айде, бабце. Сега първото зълче даваме на Света Богородичка, на закрилницата на целият народ. Айде, тук да оставиме. Дедо, сега на тебе тая година ще иде повече да ме слушаш. И цел голове ти давам, работа ти давам. Все ти да слушаш. Да слушаш. Бабо, ама я гледам да слушам, ама ти се обрушаш къде стената, та и че не излиш. Като ме ядосуваш, ще ти кажа. А това е на мене, на бабата. На мене си давам свинята, кокошките, дворо, къде има буклуци там? Я тук. Чета да си идем. Чекай сега. Невесто, това е на сино. Жив и здрав да е, милиони да донесе. Та да има кимфутри, токове да лапат това, онова, всичко. Айде, това е на бащата. Ето, ще го оставиме на масата. А това невесто на тебе. Ти ме много слуша тия 15 години, ама чекай, нещо друго съм ти приготвила. Сега се седи. Тук съм ти приготвила и жлатици. Тия са ми някога от баба ти Зонка. Можеш, тори си ги. Това ти е толкова подарък. Сега на кой остана? На тебе. Мартинчо, заповедай, баба, благославям те тебе. Знаеш ли що? На Баряко, баба, тия хотелите, къде ги правия, там да станеш управител. Така, сега ти ли си? А ти, баба, докторка да станеш. То болен народ да го лекуваш, ама такса нема да взимаш. Това мъничкото на моето какво? А на това мъничкото съм му казала, на него съм намислила да стане министър на културата и просветата, да си върне училището, да не иде на Костенец училище. Дианка, на тебе дадох. Сега на големата, на Ана Мария. Ти па баба заболекарка да правиш, че на баба ти изпадна зъбите да им правиш ченета. Айде, дедо, браво. Калуянчо, А паричката? а ти, баба, кой си? На тебе съм дала. Ти па да станеш бизнесмен, да направиш цехове, фабрики, да сбереш тия младите да работят там. Васко, а ти, баба, па да станеш па директор на горското стопанство и да направиш дървата по 10 лева кубико, че ние не можем да си купиме, баба. Нали? Ай! А това остана на нене. На бебето. И тебе, баба, па ти па да станеш чедо министър на финансите. Ти, чедо, ти да заместиш Дянков, па по повече пенсии да даваш, баба, на всичките. Ай, и заплати да е на бащите. Дай си ми. Айде сега седайте. Айде, бабо, сиди малко речи. Маяли, баба, И сипи ти, ще я не видим. дедо, ама века съм ми отравила. Червена и така, като дечица. Знаеш ли какво е сега? Като ти кога пинеш рекия, па да цръниш гузите. Дede, баба, да си дадим. Пита се като съвета, че да пине на речи и канал.